виждаш човек в едно видео 2 пъти. Хора, виждате ли колко са? Виж, той пак не е скута. Пак не си те. Да, ама аз винаги го чакам, защото чакам за вемове. О, не, ама хитър. Хитър го. Не, грешния бутон. Исках да се активирам Raspberry 3, активирах Raspberry 4. И станах комбото. Убих го пак. И пак ти пускам V4, аз пусках балците, няма съм бил с него повече. Айде го пръсна ще ви пътя тия V4. Why not? Къде е той? Влезе в това. Той ти слезе в мога. Аз взех територията. И да ме убия. Какво стара и да ме убия? Аз имам горе си на главко. Как се добре? Добре. О, къде си там? О, той избяга! Ясно. Къде си взема той? Изи му е да му учат хора. Изи му е да му учат си хора. Хич ще ви пука, че си активирам хора. Ох, пръскам ги. Колко малки имам? Още 6. Къде ще тя? After 7. О, тук има един селектор толкова. Хора, записваш? Да. Значи, хора, той си е макснал V4 на Human, аз съм V4 на Shark, ама дори нямам макс левел и затова без апгрейдове, дори нямам допълнително хел. Не, викам, че активира Ghoul V4 това. Пък той си е активирал Dark Moon. Ако бяхме скамнали един човек, сега щях да имам апгрейд. Ако бяхме! Чакайте, хора! Ама му активай сетна, бе! Не мой бе! Сега тая, това да е скам. Брат, идеш ли да мериш гира на Мираж, не е скам? Не говоря за Миража. Говоря там,
това беше